Започва сезона на театрите, а най-новият спектакъл на столичният куклен театър е Небивалици с букви. Той е създаден по книгата на Цветанка Брешничка Небивалици с буквите от А до Я, а режисьор е Елица Петкова. А сега при нас в студиото ще ни разкажат повече за спектакъл актьорите Надежда Георгиева и Стоян Дойчев. Здравейте! Здравейте и на двама ви! Здравейте! Здравейте, добро утро! Кажете сега, какви са тези небивалици с букви, този нов спектакъл, който е част от един голям пък фестивал на куклените артисти? Да, Небивалици с букви се казва спектакъла. Той е по книгата на Цвета Бресничка, Небивалици от А до Я. Режисьор Елица Петкова, сценограф Ива Гикова, Ивайло Николов, композитор на представлението е Пламен Петков. Голям екип сте. Екипът е голям. и е... Те и бъпите са много, 30 българска тази. Така е. Да, екипът е голям и отдавна се познаваме така с този екип. В него тази година попадна Надежда. Да, това ще бъде вторият ми сезон в театъра и едно от първите ми представления реално като професионалист вече. Коя буква ще играе? О! Много други в интерес на истината. Играем много неща, разказваме много истории в представлението и мисля, че е страшно забавно. Поне на мен в процеса ми беше много интересен. Най-интересната история. Загатнете ни нещо, така че да провокираме още повече любопитство на нашите зрители. Освен много букви, има и много кукли в представлението. Не бива да го забравяме това. Да, сменят се много истории. Постоянно се случва нещо на сцената. От всякакви чекмедженца неща излизат герои, излизат букви. Проблема на буквите е, нали, аз играя М. Моята буква. Аз играя М и проблема на М-то е, че то е така неглижирано, че бива изписвано грешно, не където трябва. Не бива така. Да, и това е голям проблем. Това е голям проблем на всички, не само на М-то, а и на цялото ни общество, защото буквите трябва да се изписват както трябва и всеки трябва да знае къде е място на всяка една буква. Правилно с красив почерк да се изписват. Да, къде и как се изписват буквите е нещо много важно. И сме решили, по-точно Елица, която направи драматизацията по книжката на Цвета, реши да разгледа този въпрос. Как биха реагирали буквите, ако всъщност бяха живи, на това как се отнасяме с тях? Не ги пишем правилно, пишем ги грозно, не се стараем да изглеждат добре или да са на правилните места. Има ли значение буквата малка или голяма ще бъде, тънка или дебела? Ами, има, да. Има. Обиждате се буквите? Обиждат се, има такива, така се каже, двубои между някои букви, коя къде трябва да застане, всеки си пази мястото и така. Интересно е много представлението и според мен е много важно, защото е така хубав куклен театър, образователен и... Само за деца ли е, след като ще говорим за буквите и на вечерието и вече след 15 септември, въпреки че премиерата мина вече, нали така? Беше точно на 15 септември първото представление, но продължаваме да го играем. Сега ще играем на 28 и 29 септември на салон Янко Сакълзов, който иска, добре дошъл да дойде и да ни гледа. И октомври месец на... 12 и 13 октомври, така. Понеже сега септември месец вече билетите попривършват, може зрителите да не успеят да се закупят за този месец билети, така че да заповядат следващият. Най-голямото предизвикателство за вас като артисти в този спектакъл, кое е? Ами организацията отзад беше доста интересна, тъй като буквичките са много и повечето пъти даже са по две. Всеки трябва да знае точно всичко къде му е. Много да внимаваме да не загубим нещо. Имате ли гафове? О, да. Имаше ли още на премиерата? О, да. Да. Започнахте с гафовете. Гафовете са супер. Да. Какво стана? Кажете ни, споделете ни за някой гаф. Кукленият театър е малко по-специфичен, защото когато една кукла трябва да направи една крачка, артистът зад нея трябва да направи 2-3 крачки. Ред, пълна мисли, координация. Да, координация и импровизации са така сложно нещо, ако не си добре подготвен. Ами, случва се така, че отсякъде излизат кукли, букви. Ръце, крака. Да, отзад е месомелачка, хвърчат всякакви неща. И се случва така, че някой да не намери правилната буква, с която да излезе точно на определеното място, където трябва и да се появи с друга, да, за ужас на неговия колега. И тогава, как се отиграва тази ситуация? Ами, доста е забавно в такива случаи. Защото трябва да мислим доста бързо. И разменяте ли си бързо буквите? Ами, опитваме се.
Това, което се вижда на сценографията, извинявай, че те прекъсвам, е една, една маса, така една библиотека се вижда, нали, която зад нея е, това, представяме си това бюро. Нали. Хората виждат от бюрото нагоре, но от бюрото надолу, отзад се случват невероятни неща. Там се подават кукли. Там е по-интересно, букви. Сигурно. Да, там е по-интересно. Имаме да. Запис отзад какво е и честно казано, е страшно смешно. Мисля, всеки кляка да взима буква, лежим по земята, пълзим да заредим нещо друго, подаваме си кукли един на друг, очи. Къде да, ми е ото? Хвърчат очи навсякъде. Финално не ми отговорихте дали този спектакъл е само за деца, защото аз съм гледал Ромео и Жулиета, те са много модерни, различни. Наистина това не са спектакли само за малки, в които си казваме, а буквите, това е за учениците само. Да, повечето ми приятели, когато ги каня на някои от куклените представления да дойдат да гледат. А това е детска работа, куклено представление. Не, всъщност идват с много голямо любопитство. И като излизат от представлението, най-често ми казват, ма то не е само за деца, толкова е интересно, толкова е забавно. Почувствах се, нали, пак е така превъзбуден като малко дете, което му дават бомбон. Такива ли бяха мненията и след премиерата? Какво ви казаха хората? Ами, хората бяха как много... реагираха? Как ги усетихте? Въодушевени, харесвам това, което видяха. Непременно ще го препоръчат на други да дойдат и да го гледат, защото така е важно представление. Цвета, мисля, че хареса също представлението, което знаете, че е малко деликатно автор и, нали, драматизация. Да. Да. Но мисля, че тя остана много доволна от това, което видя. Надявам се. Финално с едно изречение, кажете ни за това 13-то издание на Международния фестивал за уличен и куклен театър. То вече започна. Вчера видяхме ни красиви фигури пред НДК и онзи ден. В момента, дори докато си говорим ние сега с вас, в салона на Столичен куклен театър в Гурко се играе представление в момента от едни много симпатични испанци. Да. Така че ще има на различни локации, ще има такъв уличен театър. Локациите са много. Както казахте, на НДК, в някои паркове, в градската градина, градската пред Народен театър. Тази вечер театър. Има представление, мисля, че и италианци не гостуват. Да, гостува ни един италианец с едно страхотно куче. Уличен театър отново. Италианско куче, заповядайте да видите в градската градина. Уличен театър завладява цяла София. Италианското куче. Много ви благодарим. И ние ви благодарим. И пожелаваме успех.